къде смяташ да продължава? А? Просто как ще свърши това? Къде смятам да продължава, докато отсека тази ръка? Как ще свърши това, бе? Ще свърши, знаеш как? В затвора. За мен. Еми, то това е ясно, че някъде ще свърши, ама с какво? По-добре в затвора, отколкото смърт преди позора. Попеле мръсно. А що да не си караме джетове, братле, и да... Няма да и си караме не готвим джетове. лятото? Когато ти целуваш ръка на видеопедал, тогава карай джетове. Разбираш ли? Ма това кой как сам си го направи, цел сел не мога да го направи, нали знаеш? Кой сам си го направи, бе, мършо? Аз си го Това направих ще съм сам. аз, бе. Аз си го направих сам ли? Ма, бате, ти си почваш някакви бифове в главата Ба, ти, ей, братле. маняк, ти ще спреш ли да ближиш задника на Тосина? Не искаш ли да На покирам? кой аз ближа задника, аз занимавам с тебе, Кое съм братле. направил сам, ме? Ти помниш ли малко, ей? Кое Кога дали ще осъзнай помня, какво бе? прикажеш на публиката? Кое дали помня? Кое съм направил сам, бе, брат? А? Ма Кое кое не си направих? направил Кажи. сам? Кажи какво направих сам. Ей, кажи. Брат, заяжда се с хората по интернет, Кой слушаш съм ги, се братле, заяждал? нормално е някой да Кой дойде съм се вътре да ти заяждал? Аз го София хареса казах, тази кой се цялата заяждах, работа. а? Помниш ли си как тръгна всичко приятно в студиото на Мърда Бойс? С кой се Брат, заядах там? много бе, добре сега, помня, Кой? ама той Защо преди 2 лъжиш, бе? седмици. Защо лъжиш, бе? Кое лъжа, бе, брат? Ти не можеш да Що седиш да лъжиш, псуваш бе? Айде, някой и разкажи после да се историята. сърдиш Що някой лъжиш? и да Как ти гони тръгна гарес. всичко? Къде се запознахме? Ай, дай. На Марсо студиото. Така, какво правихме? Кои бяхме? Бяхме аз, ти, Колю, Пима, Бобката, Йовко. Те. Да. Какво правихме тогава? Дразнихме ли се нещо? Карахме ли се? Не, бе, той после и така. той идва вкъщи. Ама ти в един Така, момент... друсахме с кокен, пихме шампанско, дискотеки, това нормално. Те. Какво стана после? Отиде на дискотека при него и там някакъв нещо ти реагира. Викам на Illusion, ела брат да пием по едно, отивам на Illusion, 30 човека седи джуджето, се прави, че не ме вижда. И ми настръхнаха и ми викат, маняк, дърпай, не си за тук, ще изсипем. Викам, чак, ще ме изсипвате. Викам, аз идвам при Йовко. Не, бе, брат, не си за тук, ние сме с него, ще изсипем. Викам, добре, хубаво, окей. И... Какво хубаво? Значи, джуджето ме вика, за да ми измотре с бригада. И какво правим? Абе, не мисля, че тогава го направи това умишлено нещо. От нищото тъпото джудже. Слушай, спри да говориш. Какво целиш в момента? Мен това ми е интересно. Какво целиш? Не, защото не ме свърши добре киното в крайна сметка. Мохни, бе! Мохва, бе! Какво да млъквам, ти си го човек? Знаеш какво? Да подгрея публиката, нали знаеш в Колизеума как се подгрява, искат кръв. Ей, това целя. Искам да гледат и да са настърбени. Когато го хвана, ще има лайф. Всички трябва да видят унижението на путката, която си помисли, че ще ми изкочи, ще ми направят клип унижение в андерграунда и аз ще го забравя и ще кажа, брат, не дей ти повече. Да. Идвам, брат, аз идвам. Стой и гледай, колко точно аз не съм наред главата, защото аз съм него, разбираш ли? Ще го иба майката, разбираш ли? Ма добре, откъде дойде сега това? Аз няма да такива откъде дойде. Този план е в моята глава 5 години. Не случайно съм се върнал сега, след листа на реабилитацията ми, хендъл ма бизнес. Лицето е реабилитирано, копеле мръсно. И сега, защото си реабилитиран, аре пак да почваме да правим глупости, така ли? Да. Ти, бате, какво? Ти, то зоб къде го зобиш, това да не е някакъв китайски зоб, бе. Млъкни, моля се, млъкни, замълчи в тая кална уста, млъкни, ще дективиран, дай да махна. Дай да махна, бе. Махни се сам, моля се, изчезни от дисплея ми, бе, брат. Махни за къде. Кой се малко, бе? Не, моля се, дърпай на някъде, моля те. Маре, чао, прави се, бе. Оле, махай го. Чао, стереото, добре ли е стереото? Има ли стерео? Смешно ли, бе? Беше много хубаво, нали? Хе, баха му майката. Виж как му и баха майката. Коментарчета, Йовто ти ба майката. Яди ли пасове? Ще хапна още един момент. Цялата кутия ще изям. Изчакай.